Прогнозата за времето не ме вълнуваше. Не се интересувах и от времето, защото моето време беше винаги слънчево и ясно. Имах щастливо детство. Израснах в прекрасно семейство, не знаех какво е да се крещи. Никога не бях чувала родителите ми да си повишават тон, да си кажат обидна дума, винаги разговаряха, винаги приятелски, винаги с любов. За всичко. Синьото небе над мен нямаше дори едно облаче. Нищо не предвещаваше, че някой ден времето може да се развали. Слънцето да се скрие и да започне да вали дни наред, години наред, точно както се изливаха сълзите ми. Въпреки това, израснах с едно особено чувство, с усещането за мъжа, който си тръгва. Баща ми често пътуваше по работа. Гледах безкрайното синьо над мен и изпитвах една празнота, че него го няма. И тази празнота продължаваше да ме следва и до ден днешен. Празнотата от липсата на мъжката фигура. От това да бъдеш закрилян, да застане над теб и да ти направи сянка, когато имаш нужда от нея. Обещах си, че ще направя всичко за онова здраво, сплотено, обичащо се семейство. Като това, което аз самата имах в детството си. За такова нещо бях готова на всичко. Но тогава все още не знаех на какво съм способна и какво точно означаваше на всичко. Търсех това във всяка моя връзка. Последната беше съдбоносна. Беше като гръм в ясно небе. Излязох с компания приятели и щяхме да ходим в някакво ново заведение. И имаше мъж, с когото те искаха да ме запознаят. Част от компанията вече бяха там с този човек, който беше в гръб. Мъжът се обърна към мен. Погледът му ме прониза. Намерихте. Този поглед ме смързи. Сякаш с този човек се познавахме от някъде. В него имаше нещо зловещо и едновременно очарователно. Високо в небето се появи едно малко облаче. Когато се прибрах вкъщи, сякаш отстрани се чух да казвам: мамо, имам усещането, че ще се омъжа за този човек. Майка ми остана шокирана. Никога не ме беше чувала да говоря по такъв начин. Започнахме да излизаме и в началото имаше романтика, имаше красиви думи, имаше мили жестове. Но най-вече в него усещах онази загриженост и мъжка закрила, която винаги съм търсила и която винаги съм искала да имам за себе си. Като се държеше по този начин, той постепенно запълваше онази празнота. Беше така желаната сянка, под която винаги можеш да се скриеш от парещото слънце навън. Изтъкваше ме пред хората. Показваше, че държи на мен, че ме цени, че се гордее с мен. Въпреки моите недостатъци. Въпреки. Тази дума не ме оставяше на мира, започна да ме преследва навсякъде. Въпреки твоите недостатъци. Виждаш ли аз как те обичам? Друг на мое място не би го направил. Въпреки всички твои несъвършенства, аз продължавам да държа на теб. Въпреки всички неща, които не можеш, аз винаги ще съм до теб. Излезе вятър и започна да захлажда. Леко настръхнах и в мен започна да се прокарва едно усещане, едно чувство. Още на втората седмица без причина ми повиши тон, развика ми се и ме обвини, че не съм направила нещо както трябва. Какво точно казах? Какво точно направих? Хората крещят ли си за такива неща? Плаках много. Просто не разбирах защо се държи така с мен, но нямах време да мисля за това, защото след това отново започваха хубавите моменти. Слънцето изгряваше, после отново обида. Стъмваше се за секунди. И отново любов. Обида. Любов. Обида. Любов. Връзката ни беше непрекъснато в двете крайности. В един момент беше мило, а в друг ме смазваше. Смазваше ме психически. Беше любезен, а после ме омаловажаваше. Времето беше доста променливо. Слънчево, да, а с внезапна облачност. О, да. Сега, когато се върна назад,
виждам сигналите, че там срещу мен стоеше човек с страстното желание да контролира начина, по който мисля, начина, по който живея, дори кога да дишам и кога не. Но тогава не го виждах, защото всичко останало беше много хубаво. Слънцето ни галеше с лъчите си. От време на време преминаваше сянка и се заоблачаваше, но после небето бързо се проясняваше. Такова беше началото. Началото на края. Статистиката на моят живот до този момент беше 7 години връзка с 9 години по-голям човек от мен, в които 4 пъти си тръгвах от него и 4 пъти той успяваше да ме убеди да се върна. 4 пъти успяваше отново да влезе в живота ми за тези 7 години, в които не мога да преброя колко пъти плаках, колко пъти ме обиждаше, колко пъти ме унижаваше, мачкаше. Да, и нито един път, в който аз да осъзная, че това не е нормално, че никой няма право да се държи по този начин с мен. Около мен стана тъмно. Не виждах вече слънцето, гъсти черни облаци го бяха го скрили. Не знам дали приятелите ми знаеха през какво преминавам, но те виждаха в какво се превърнах. 7 години, през които от усмивката, както ме наричаха всички, аз се превърнах в едно тъжно същество, вечно с сълзи в очите, вечно унила, вечно с проблеми. Количеството валежи се увеличаваше. Никога в живота си не съм плакала толкова много. Имах чувството, че съм с бръзди по лицето си, издълбани от непрестанните сълзи. Единствените спомени от всяко кътче на света, където ходихме, е как аз плача. И на най-красивите острови на света, и на най-романтичните вечери. Винаги намираш какво да каже, за да помрачи момента. Едно изречение, но с разрушителната сила на ураган. Ураган, след който всичко вече беше съсипано. Никога не пропускаше да ми припомни, че въпреки моите недостатъци, той ме е избрал. Вие, жените, всичките сте едни и същи. Вие сте нещо по-долно от нас. Но аз избрах точно теб. Въпреки всичко. Каквото и да правех, аз бях като всички други глупави жени. Не се различавах изобщо от онези другите смотаните. Но той ме беше избрал. Той ме е избрал. Тогава защо стоеше с мен? Що не си тръгна? Имаше 7 години. Не знам. Не знам. Знам. Чувството, в което ти ме накара да вярвам. Чувството, че след теб ще остана сама, че няма да бъда избрана отново, че караме да повярвам, че единствено ти си сериозен към мен, че само ти си отдаден, че само ти полагаш грижи, защото аз не ставам, не съм по-различна от останалите и никой друг няма да ме вземе. Това е жестока спирала. Тези хора имат изключителни психологически подходи. С времето те така те заплитат тази спирала, така те завихря надолу. Ти така потъваш в нея, че те успяват да те поставят в зависимост. Обработват те с прецизността на хирург. И на тяхната маса, под техния скалпел, под тяхната студена светлина, ти вече имаш пълно доверие. Че зависиш от тях, че не можеш без тях, че няма да оцелееш без тях. Изграждат едно чувство на абсолютна зависимост. И на вина. Постоянна вина. Въпреки всичко и заради всичко, поредната серия скандали, поредната доза сълзи, страдания и страх. Аз реших да кандидатствам за професионална стипендия за специализация в чужбина. Беше ми мечта. Мечта, която почти бях забравила. Успях да спечеля стипендията и заминах. Поех си въздух. Реех се високо над облаците, онези черните облаци, които бяха останали далече под мен. А там горе, знаете ли, там е светло и красиво. Тогава той започна да ме търси непрекъснато по телефона. Да, исках да знам как си.
и да съм сигурен, че ще си добре. Сега веднага ще дойда, веднага ще хвана самолета и веднага ще последва скандал. Долетя при мен, кацна на рамото ми и не слизаше оттам всеки петък, събота и неделя. Винаги намираше нещо, с което аз не се справям както трябва. Аз се опитвах да бъда безупречна. Готвех, чистех, гладех, пазарувах, стараех се да изглеждам по възможно най-добрия начин, да се развивам професионално, но за него нищо не беше както трябва. Петък, събота, неделя. Въздух, дишай. Петък, събота, неделя. Въздух, дишай. Буквално построи магистрала високо над облаците, за да идва непрекъснато, за да продължава да ме контролира, за да прекърши това ново чувство. Чувството на сигурност, на увереност в самата мен. Винаги ще съм до теб. Не мога да те оставя. Няма да те оставя. За мен беше невъзможно да създам каквито и да е взаимоотношения с други хора. Беше невъзможно да помисля да се освободя, да дишам. И тогава ми предложи брак. Хората приемат, че когато летиш високо в облаците, падането оттам боли най-много, но аз мога да потвърдя, че болката от падането е нищо, че тя е само началото. След това започва да боли много повече. Статистиката на моят живот до този момент беше 7 години заедно с човек 9 години по-възрастен от мен, в които 4 пъти си тръгвах, 4 пъти се връщах. Един път приех предложение за брак. Защо приехте този човек за ваш законен съпруг? Аз приех, защото ме беше страх да откажа. Аз приех, защото не знаех, ако откажа, този човек как ще реагира. Аз приех, защото вече не знаех какво да правя с живота си. Не плачи, мамо. Мамо, моля те. Мамо, не дей да плачеш. Казах и не дей. Половината ми приятели не дойдоха на сватбата. Моля ви, елате, ще бъде хубаво. Казаха ми, че не искат да участват в това. Дори природата беше против. Изпращаше ми знаци, които аз умело заобикалях. Не се вълнувах от прогнозата за времето. Времето не ме интересуваше. В деня, когато той ми предложи, имаше истинско природно бедствие. Бедствие с много жертви, с разрушения и с човешки трагедии. Отразиха го по всички медии. Пустошителната буря излезе от телевизора и влезе с пълна сила и в моя живот. Още можеш да се откажеш, Елена. Можеш. Майка ми не се отказваше, природата също. Сватбения ми ден се заоблачи, стана мрачно и страшно. Излезе истински ураган, който отскубна един стар електрически стълб и препречи пътя, по който трябваше да стигнем до олтара. Но ние все пак успяхме. Пред олтара той се наклони леко към мен и прошепна в ухото ми неговата клетва за вярност. Знаеш ли, бягство от този брак има само 3 метра под земята. Оженихме се. Отидохме на меден месец. Тогава получих първия си шамар. Скоро след сватбата се роди първото ни дете. По време на бременността той се държеше сравнително нормално. Ти не се обаждай. Ти не си добра майка. Ти не ставаш за нищо. Какво? Нормално е. Нормално е като за него. За мен също се беше превърнало в норма. Защото вече бях започнала да приемам подобно поведение като част от живота и просто свикнах. Ами така да е. Какво по-нормално от това човека до теб да те обижда и да те унижава? 2 месеца след раждането на детето, той го взе от ръцете ми и се заключи сам с него. Никога няма да забравя как му се молех да го пусне. Просто само да го видя. Сърцето ми биеше бясно, така както
Бясно блъсках по вратата, зад която се бяха заключили. Това не беше нормално, нищо не беше, никога няма да забравя и думите на майка ми. Елена, с едно дете ще се справиш. Ще можеш. Махни се от тук. Скоро след първото ни дете се роди и второто. Не беше планирано. Както и всичко, което щеше да се случи след това. Проблемите си продължаваха, аз продължавах да ги приемам като ежедневие. Майка ми помагаше за децата, когато и се позволи да дойде до вкъщи. Имаше жена, която също ми помагаше. Всичко у дома беше изпрано, изгладено, изчистено, подредено, като в 5-звезден хотел. И той така го възприемаше. Не участваше в нищо, не се интересуваше от нищо. Не правеше нищо. Абсолютно всяка вечер, наближаваше ли 7 часа, всички се подготвяха, че предстои истинска буря. Той се прибираше. Дори и да го очакваш, не си готов с онова, което предстои. Никога. Върхлиташе като природно бедствие. Този 5-звезден хотел всяка вечер ми се сервираше 5-степенно меню, което започваше с влачене за косата, с шамари зад тила, с стискане на ръцете, с блъскане. А заедно с физическата агресия ставаше експерт в психическия тормоз. Обичаше да контролира. Обичаше да обижда, обичаше да бие шамари. След време разбрах, че обича и други неща. Елена, и с 2 деца ще се справиш. Махни се. Махни се веднага. Бях бременна с близнаци. Но не родих и 2 деца. Защото това беше първия път, когато прояви истински жестоко насилие към мен. Открия още едно нещо, което обича. Пътувахме към вилата късно вечерта с него, децата и жената, която ни помагаше. Когато пристигнахме, всички се прибраха, а аз останах да паркирам колата на тъмно, неосветено и разбито място. Когато влязох в стаята ни, той си беше легнал. Сигурно вече беше и заспал. Приближих се и се чух да казвам: надявах се да слезеш долу да ми помогнеш с колата. Отвори очи и ме погледна. Изведнъж стана и с цялата жестокост на света ме изрита в корема. Бременна. Първата мисъл в главата ми прониза сърцето ми. Ще ги изгубя. На следващия ден бях мораво синя, получих кръвоизлив, а лекарите потвърдиха, че вероятно ще ги изгубя. Познах. За едното. За другото не. Но бурята взе първата си жертва. Елена, това е безумие, да раждаш 3-то дете. Елена, виж какво се случва. Елена, 3-то ни дете се появи и Тогава започна кошмарът. Той изгони всички и забрани достъп на всички. Не позволи на майка ми да идва, за да нямам подкрепа. Изгони жената, която ни помагаше, за да не гледа. Забрани на всички приятели да идват, за да не говорят. Никой не трябваше да вижда. Никой не трябваше да чува. Никой не трябваше да знае. Как всеки ден ме влачеше за косата, харачеше в лицето ми, риташе ме. Аз падах по плочките, той ме вдигаше, биеше ми шамари. Удреше ме с юмруци. Буклук! Изрод! Изчадие! Измет! Той ме превъзпитава. Той не ме бие. Защото аз съм всичко толкова долно, толкова гадно, че карам него, добрият човек, да ме бие. И трябва да му се извиня, че ме пребива. Защото това не е лесна работа, а той трябва да го върши всеки ден. Но ти не виждаш ли, че въпреки всичките твои несъвършенства, аз продължавам да съм с теб и да те бия. Аз съм много добър човек.
Не спираше ден след ден, година след година. Той не се извиняваше, защото нямаше за какво. Аз се извинявах, защото винаги бях виновна. А ако се случеше да се объркаме и да не се извинявам, ме наказваше. Аз продължавах да търся вината в себе си. Продължавах да оправдавам насилието. Нямах никакви пари в себе си, въпреки че работех. Той ми взимаше всичките пари и ми даваше по 20 лева на ден и с тези пари трябваше да заредя гориво за колата, да купя храна за вкъщи, всичко. А ако кажа нещо, което не трябва, ме оставяше и без тях. Или ме пребиваше от бой. И там, повярвайте ми, не се стискаше. Там се раздаваш. А по същото време хората мислеха, че аз съм принцеса и как нямаше да го мислят. Живеех в луксозен апартамент, карах скъпа кола, винаги бях много добре облечена. Когато излизахме на вечеря, той ми държеше стола, сипваше ми вино, обясняваше каква прекрасна съпруга и каква прекрасна майка съм, как аз съм най-хубавото нещо в живота му, неговото слънце. Всички вярваха, че аз те обожавам. Правеше всичко, за да покаже, че той се грижи за мен. Виж, че той е много добър. Виж, че той е перфектният съпруг. Виж! Беше изградил перфектният образ, за да има перфектното алиби. Като хладнокръвен психопат, който знаеше, че ако аз реша да проговоря, никой няма да ми повярва. Всички ще кажат: Боже, той е прекрасен човек. А прекрачех ли прага на дома ни, попадах в ада. Но да не забравяме, не какъв да е, а в 5-звезден ад. Всеки ден аз бях тази, която се грижеше за децата ни. Сутрин ги водех на училище, на детска градина, на ясла. Ходех на работа по цял ден. Бягах по-рано, за да ги взема от училище, детска градина, ясла, да напазарувам, да сготвя. А забравям ли нещо? Да изчистиш. Да изчистиш. Не биваше да забравяш това. Той се връщаше от работа, събуваше си чорапа и с чорапа си минаваше по ъглите на апартамента. Ако някъде имаше прах, буквално навираше чорапа в устата ми. 3 звезди плюс. Чистотата е много важна, не бива да я пренебрегваме. Веднъж не издържах и извиках полиция, а след като те си тръгнаха, той ме преби толкова жестоко, да ми е за урок никога повече да не си позволявам да викам полиция. 4 звезди. Спокойствието не бива да се нарушава. Един ден се приготвяше да заминава за някъде и докато кърмех третото ни дете, го попитах: няма ли да ми оставиш някакви пари за памперси и за храна? Аз нямам нищо. Той бавно остави куфара си, хвана ме за челюстта, отвори ми устата и напъха в нея една пачка с пари, сгънати на роло. Изхрачи се в лицето ми, след което ме хвана за косата и ме влачи 3 метра. Заедно с детето на гърдата ми. 5 звезди. Правиш каквото си искаш. Плащаш и си тръгваш. Гледах затворената врата пред себе си и знаех, че трябва да изляза и да я оставя затворена. Зад гърба си. Времето навън няма как да е по-лошо. Времето навън ще бъде хубаво. Нищо няма как да е по-лошо от този мрак. Подадох документи за работа в международна компания в чужбина и спечелих мястото. Подадох молба за развод. За него това беше равносилно на убийство. Щях да получа независимост. Щях да изляза извън неговия контрол. Закрила на детето. Моля, кажете. Той веднага започна да подава лъжливи жалби, че водя децата си гладни на училище. Те веднага започнаха да ги викат в отдела.
Каква ирония всеки път. Докато аз оправях децата за ясла, за детска градина, за училище, той ме тормозеше, удряше, унижаваше, чак слюнки излизаха от устата му, като на бясно куче. Всеки ден извеждах децата максимално бързо, за да им купя закуска навън. Не можеше да има жалби, обаче само на едно място. Не е редно. Затова подаде жалба и в полицията. За домашно насилие. Иронията се превръщаше в трагедия. Не. И това не беше достатъчно. Трябваше да се оплаче още някъде. Аз си бях позволила да направя опит за бягство. Разби паролата на пощата ми и започна да изпращам мейли до мои колеги и приятели с зова за помощ. Много съм загрижен. Толкова много я обичам. Притеснявам се за психичното й състояние. Тя трябва да се лекува. Трябва да ми помогнете. Вижте. Оказа се, че през всичките тези години той ме е записвал с камери в собствения ни дом и ги е гледал непрекъснато, когато не е вкъщи. А в мейлите за по-голяма убедителност решил да изпраща част от записите, но монтирани от него. На монтираните записи обаче не се виждаше как всяка вечер се прибираше вкъщи и започваше тормоз, часове наред, унижения, побой. Аз мълчах, той започваше да ме блъска, да ме удря, да ме смазва. Аз постепенно изпадах в ужас и започвах да плача и да крещя, махай се, да хвърлям предмети само за да се защитя на монтираните записи. Обаче бяха само кадрите, в които аз крещя като невменяема. Хитро, но недостатъчно. В закрила на детето не му повярваха, полицията не му повярваха, колегите ми не му повярваха. А аз разбрах, че най-доброто бягство е бягството в чужбина. Някак си успях да го убедя да взема най-малкото дете със себе си, с обещанието, че по-нататък ще пусна и другите 2 деца при мен. Да, ама не. Никога не пусна другите ми 2 деца. Те останаха като заложници. Заложници, за които щях да направя всичко, за които аз щях да се върна, които нямаше да оставя. Никога. Децата ми, те са най-хубавото в живота ми, моите слънчеви зайчета, които се движеха по тъмните сенки и ми вдъхваха надежда, че светлината винаги намира правилния път. Ако не ми изпращаш пари всеки месец, ще ти отнема децата. Повече никога няма да ги видиш. Човек с изключително високи доходи искаше откуп и го получаваше. Но никога не ги пусна. А аз всяка вечер виех като ранено животно, защото се прибирах в огромен пуст апартамент. Празен като душата ми. Няма нищо по-жестоко от това една майка да живее без децата си. Нищо. Нито обидите, нито униженията, нито крясъците, нито боя, нищо. Не можех да ги оставя с него. Не издържах и напуснах. Върнах се отново в ада. Прибрах се и той ме принуди да оттегля молбата за развод. Принуди ме да му прехвърля всичките си спестявания. Принуди ме да му се подчинявам. Иначе ще те изхвърля да ровиш по кофите за буклук. И повече никога няма да видиш децата си. Заяви ми, че от тук нататък ще имаме отворен брак и понеже явно аз не бях запозната с порядките при този нов вид съжителство, той любезно ме посвети в тайната. Ти ще ходиш на работа, ще ми даваш парите си, ще гледаш децата, ще переш, ще чистиш, ще готвиш. А аз ще правя каквото си поиска. От днес си ми рубиня. За да се убедя в думите му, разкопча панталона си и се изпика на плочките в банята. И ме накара да изчистим.
Иначе повече няма да видиш децата. Имам познати навсякъде. Ще те изкарам наркоманка. Ще те изкарам алкохоличка. Ще те затворя в лудница и ще те приключа. Повярвах му. Отново. Така продължи повече от 3 години. Тогава разбрах, че просто няма да оживея. Но как може един мъртъв човек да умре отново? Аз от години наред бях мъртва отвътре, не усещах нищо. Освен любовта към децата ми. Но тогава не разбирах, че мълчанието не води до нищо добро. Но води до смърт. Да, води до смърт. Бавна и мъчителна смърт. Един ден отидох на работа цялата посинена. Целият ми гръб беше мораво син от поредния побой. Беше лято, много горещо лято, аз си бях сложила сако. Не за да прикрия синините, не, защото сакото беше много хубаво, чисто ново и ми стоеше толкова добре, особено при 39 градуса през лятото. За пред хората аз, разбира се, винаги падах по стълбите, удрях се в шкафа, спъвах се на равното, блъсках се в леглото. Господи, колко съм нескопосана. Май той щеше да излезе прав, за нищо не ставам. Защо си с това сако? Съблечи го. Съблечи си сакото. Ако разбереш, ще ме убие. Все пак свалих сакото и сякаш свалих ужасен товар от раменете си. Казах си, по-добре ужасен край, отколкото ужас без край. Има и рима. Ако тогава можех да си дам съвет, щях да кажа на онази Елена, тъжната, оплашената, смачканата, виновната, да не мълчи, а да търси помощ. Щях да й кажа да не се страхува, защото има начин, има варианти, има и кой да ти помогне. Елена, ако само свалиш сакото и позволиш на слънцето отново да те докосне, ще разбереш, че никой, абсолютно никой, не заслужава да живее по този начин. И че с това животът не свършва, напротив, тепърва започва. Отново подадох молба за развод за втори път. Тебе с 3 деца, никой няма да те вземе. Ако си тръгнеш, ще се ровиш по кофите за буклук и ще ми се молиш на колене за хляб. Чувах го как крещи, виждах го как пяна излиза на устата му. Но образът избледняваше, а гласът се отдалечаваше. Тръгнах си от този дом само с няколко черни торби за буклук, пълни с дрехите на децата. Те бяха слънчевият лъч, който можеше да пробие и най-гъстите, и най-черните облаци. Да останеш в непрогледния мрак в името на семейството, заради блянза, сплотено, обичащо се, здраво семейство. Това е толкова грешно, това е разрушително. Децата никога не трябва да живеят в такава среда, защото това е насилие към тях и то е жестоко. Как се чувства едно дете да вижда всеки ден майка си разплакана, пребита, цялата в сини, в кръв, срината със земята, влачена за косата, ритана, блъскана, унижавана. То щастливо ли е? То иска ли да вижда това? Какъв човек ще стане? Или ще се превърне в чудовище? Още преди години разбрах, че вместо слънце в дома ми влезе черен облак, който е бил буреносен още от детството си. Не го оправдавам, но детство изпълнено с насилие към майка му. Синът беше научил урок от баща си и искаше да го предаде и на своите синове. Неговият най-ценен бащин урок. Момчета, никога не позволявайте на една жена да ви се качва на главата. Биете и 2 шамара и да си знае мястото. Но децата ми са изключително чувствителни към насилието. И отказаха да учат тези уроци.
Отказаха да служат този учител. Решиха да послушат сърцата си. Решиха наистина да послушат сърцата си. Още виждам пред очите си как децата ми сами започнаха да събират багажа и да плачат след поредния побой. Мамо, моля те да си тръгнем, мамо. Хайде да се махаме, мамо. Мамо, хайде да бягаме. Мамо! Децата ми ме молеха да бягаме. Аз нямах сили. Но децата ми имаха сили. И ние избягахме. Бягай! Просто бягай. Просто бягай. Всяка минута е важна. Всяка минута е загубена от живота ти и няма да се върне. Нищо няма да е по-лошо. Никой не заслужава това. Никой няма право да ти причинява това. Не се страхувай, не мълчи. Не чакай. Видиш ли облак в небето, бягай. Да знаеш, че след него идват още. Видиш ли мъж да вдига ръка срещу жена, бягай. Да знаеш, че той все по-често ще я вдига, бягай. И няма да е само ръка, ще е всичко, което му е под ръка. Бягай. И това е само началото. Времето ще става все по-лошо. Преди прогнозата за времето не ме вълнуваше. Не се интересувах от времето. Но времето ме научи, че бурята не те връхлита. Ти сам попадаш в нея. Но дори да си в окото на бурята, винаги можеш да се измъкнеш. Трябва само да посмееш.